Давай, брат. Път тук пътя, всекъв път свършва. Извина, умрял. Ще моля го върнеш. Не знам. С какъв гилове, брат. Го затлачим. Брат, това беше яко, брат. Стига, бе. Това беше... Просто минаваме през гората, брат. Чай спра камерата. А? Тук е нашия път. Брат, тук е. Казвам на Белнука там. Дай пак през гората. Не знам дали... Ей, стизнат това, бе. Аз си къна, бе. Какво говориш ти, бе? Ужас. Ужас.